guy. Right, so Vlad is now going to translate into Bulgarian some of what before we move into Patreon. Okay, so I'll let you get on with that. Thank you, Vlad. Здравейте, приятели! Аз съм Владимир Младенов или Владимир Влад Фриман. Това е моето артистично име. И аз имам радостта и честа отново да бъда с Laurene, Hope of Glory, която е директор и основателя на Moving On TV, Moving On Theater и Encounters. Искам с някои думи да ви кажа това, което току-що говорихме. Тя ме попита в интервюто, което направихме на английски, за относно моите два последни проекта, не лично мои, филма The Girl on the Train на Netflix, в който Паринети Чопра е мегазвездата, това е боливудската мегазвезда, и в която аз бях, играх заедно с нея. Тя играеше ролята на обвинител, аз играех ролята на защитата. Ролята беше предизвикателна за мен, не само за това, че бях, трябваше да играя редом с такава звезда като нея, но също така, че трябваше да направя сцена, една от главните сцени, в които не трябваше да кажа нито дума с устата си, но трябваше да кажа всичко с погледа си, с реакциите си и с поведението си. Аз обясних на Лорен, че за мен беше от една страна предизвикателство, защото трябваше да бъда адвокат, който не просто си вършеше работата, но адвокат, който е добър професионалист и който защитава интересите на своя клиент, но също така адвокат, който е честен, който е състрадателен и който се опитва да види, да бъде балансиран и да наистина да бъде, да види истината и да защити истината такава, каквато е. Така че това беше една много предизвикателна роля, но същевременно и много приятна. За втория филм, значи повтарям, за тези, които не са гледали филма, това е боливудска продукция, която е на Netflix в момента, казва се The Girl on the Train, има и друг, има друг филм, който преди години е сниман, но това е нов филм. За тези, които искат да ме открият, може да ме открият на Instagram. Мой Instagram е Владим Фриман, Фриман като свободен човек, Владим Фриман. И също така можете да се субскрайбнете тук на Moving On TV и на Patreon, където можете да подкрепите предаването на Laurene, Hope of Glory. Тя ме попита за втория филм, за следващия филм. Аз съм участвал в различни филми, но това са последните проекти. И най-новия проект е, се нарича The President's Speech. Интересното в този проект е, че по-голямата част, може би 99%, от, както от подкрепящата, от подкрепяща роля, мисля, че актьори с подкрепяща роля, също така и статисти, продуценти, скринрайтер и режисьор и режисьори са приятели от африкански произход, от различни държави от Африка. Много от тях живеят тук в Лондон и творят тук в Лондон, други пътуват, но с тях аз имах честа да работя заедно. Бях поканен за главната роля, ролята на генерала, който трябваше да направи, който е в пряка връзка с президента на определена организация, която се противопоставя на злото, която се бори срещу измамата, срещу фалшифицирането на данни, на представянето на изкривяването на истината и живота, реално живота, който живеем. Така че, като генерал, аз водя една битка и една армия, която не е типичната, която използва оръжия, автомати и така нататък, буквално. Но това е една армия, която на външен вид си, абсолютно си е нормална армия. Както ще видите на моя Instagram има клип. Нямам право още да пусна повече, защото филмът все още е в продукция.
Но общо взето армия от добри хора, които се борят срещу злото и срещу измамата, срещу лъжите, в които днес, на които днес сме изложени, промивката на мозъци, цензурата всичко това, което виждаме, че се случва ужасно днес по света, забраната, възпирането на свободата на словото и на вярата ни, на изказа. Така че аз съм много благодарен. За мен това беше голямо предизвикателство, защото характера, който трябваше да играе, ролята, която трябваше да играе, са доста различни от това, което съм аз. И разбира се, това е което прави един актьор добър, когато излиза извън себе си, когато може да изиграе друг характер и да го направи правдоподобно. Надявам се, че съм се справил добре. Отзивите до тук са много добри. И след като направихме първите няколко части, интересът беше толкова голям, че поканиха мен и екипа от актьори и продуценти да отидем в Нигерия. В Нигерия да направим едно лайв шоу, една голяма, да направим спектакъл, който да бъде в чест на откриването на една световна конференция, която беше гледана от милиони хора по света, на всички континенти, 7 континенти. И мога да кажа, че спектакъл беше страхотен, той е абсолютно в контекста на филма. Спектакъл беше, имаше абсолютно всичко. Песни, танци, актьорска игра, замисъл и всичко беше свързано малко или много с филма, който сме започнали да правим, така че спектакъл ще бъде една страхотна добавка. Благодарен съм, очаквам да има развитие от кратък филм. Продуцентите сега решиха поради огромни интерес, че ще се направи ще се стане един пълнометражен филм и ще се работи през следващата година още по този филм. Нямам търпение да мога да пусна някои от нещата, но до тогава ще се държим в течение на Moving on TV, на мой инстаграм Владим Фриман и с Laurene Hope of Glory, която е нашата директорка на един друг мюзикъл, в който аз участвам, Encounters, и от близо 2 години. Благодарен съм, че я познавам. И така, приятели, опитах се много набързо да ви кажа всичко на български. За онези, които проявяват интерес и искат да чуят по-пикантни подробности, след малко ние ще превключим на Patreon. Patreon е друга платформа, в която ще чуете неща, които често пъти се забраняват или се цензурират и така нататък. Така че ако искате, отидете на Moving on TV Patreon и там може да се сабскрайбнете и ако имате желание, можете да дарите някаква сума от 1 паунд нагоре. Няма значение, колкото ви е на сърце, за да подкрепим наистина един прекрасен канал с прекрасна кауза. Това е от мен. Пожелавам ви всичко най-добро и до нови срещи. Аз съм Владимир Младенов, Фриман. Loving life, loving people. Това е моето шоу на Moving on TV и ви очаквам отново. Чао! Thank you! Welcome to Moving on TV, the new TV channel for us. We're going to be on next to the Patreon right after Vlad. Yes. We'll be... Steve.